Flipbox 7 YouTube. Ние сме Power Panda и Skrillex. В този клип ще ви покажем едно клипче по-точно на МТА. Ще правим най-различни неща. Ще дрифтим, ще правим скокове и такива неща. Така. Ако някой не знае, от тук открити се създава кола, мотор или някакво друго нещо. Аз ще взема кола. Най-бързата кола е тази Infernus, а най-яката за дрифтове, за туринговата е тази Legend. Ето е Legend, ето е Infernus. В случая ще взема Infernus, защото после ще дрифта. Така. Сега ще е тунинговен малко. Ето тук се тунингова от Upgrades. Така ги избирате. Тук от Color да сменя цвета. От тук от Repair се поправя ако е струшена, а от Flip се обръща ако е била за тяна. Така. Айде да качим до планината, искаш ли? Дай първо малко да подрифтим. Аз съм с такава кола. Аз вече вземах бърза кола. И ми после ще им налетиш това. Ау! Ще настигна. Опа. Тая кола не е за дрифтане. Не, всъщност аз ще се ларкам до там. Така. Ето тук почва пътя към тази планина. Сега ще ви покажем малко скокове с една лодка. Доста е готино. Така. Ето го пътя. Няма да карам. Или всъщност няма с колата, а с мотор. Защото с мотор е толкова отгоре ще почвам. Аз съм горе. Аз ще дойда, няма да се ларквам. Да покажа на... Камера ще го направя какъв да е. Така се дам. Ти ако искаш да почиш колата или с нещо друго. Ще приготвя делото на стартовата шина. Направи една лодка, оная лодка е критния да може да скачаме. Добре. Ай, провигай, което са паднали. Няма спокойно. Аз се изкачвам. Опа! Тук колко повече се изкачваме става по-опасно, защото не съм. Върхни са, ако се мъчиш там. Не, няма се върху, не искам да се изкачва. Вече съм долу горе на половината, даже минавам половината. Тук има една къщичка, сега ще я видите. Горска къща. Ето я. Ти къде се губиш, бе? Идвай тук. Спокойно. Ари, лодките да чакат, че избягат без тебе. Както виждате, почти се изкачих. Тук има доста облаци. И нищо не се вижда. Облаци на глади по-дива. Ето, виждаш ли ма на картата? Ари, бе, вече, те лодките вече паднаха. Нищо. Почти съм горе, виждаш ли ма къде съм? Виждаш ли ма къде съм? По-готино да се изкачваш от това варпане. И за малко да падна човек, спрях на ръбчето. Браво. Опа, тук не е тук.
че съм горе. Виждаш ли по-бързо карам, ти можеш така. Бе, да виж лодки как падат. Не, чакай, видях я под мене. Чай, сега ще пади още една. Стой, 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 стой. Не, Стой. И не падат и нищо, е. само аз трябва да заобикладам. Ще цялата планина смисъл. Я не... Тъмън ти познава още изненадя. Към малко лодчите. Аз само един път ще изкачвам да покажа на хората така планината, пътищата, колко са опасни. Колко са опасни за ботовете. А колко са лесни за протта. Тя трябва планината да има 3 Дойдеш накрая. минути, докато я скача човек. И да. Но най-после дойдох. Ето това кафявото, както виждате. Базирах клипа, докато се изкача. Ето, сега вече имаме кола. Ще качиш при мен или не скоча? Имаш смисъл друга кола. И лавата е тук. Е тук да правим хубава засвука. Ето. И е там е рампичката. Е там е. Който е камионче. Вижте сега как се скача. Истински мъж. Вижте сега невероятен скок. О, забих се като тапа. Браво! Направих предно салто с хот-дога. Човек. Мали. Не, това беше като за майтап. Да. Сега гледайте истински скок. Невероятният скок на всички времена. Жупала! Вау! Виждате, като невероятен скок. И вероятно ще се размажа. Съкайте тук на тези плати. Лодките. Сега стивам на летището. Ела с лодките, бе. Това е. Ще Ела. въртна при него. Чай, ще дам. Направи лодка, аз с колата ще я бутна. Не, той качвай. Моля? Миро, будни ма с Качвай колата. са, качвай за това. Будни ма с колата. Добре. Не на тая, на другата, на Не, другата. на тая. Или е хубаво. Другата. Давай, готов съм. Отай. Сега гледайте. Гледай. Вижте колко е готово. Ехей, юфи! Запали се лодката, бързо да я оправим. Бързо да я оправим. Оле, пак се запали. Виждате колко е готино, чак в мината паднахме. И напускаме лодката. Колата ти още не е гръмнала.